Здравейте, приятели, на подкаста Гласове с мен Манита Вартан. Както знаете, всяка седмица ви запознаваме с лица, познати ви не само от Лайф Клуб Пловдив, но такива, които много често участват при нас. Днес ще обърнем поглед към фолклора. Знаете, че в последно време като цяло има едно влечение, течение в музиката и желание за все повече фолклор, за песни, които са на база етно, поп. И за това съм много щастлива, че днес на мен гостенка ми е една от доайенките в модерния фолк. Моя приятелка и много близка до сърцето ми, Ваня Волкова. Здравей, Ваня! Много ти благодаря, че прие официалната ми покана да си поговорим. Благодаря и за това представяне, което направи модерния фолк. Казвам го, защото не мога да те нарекат дуаен от най-възрастните певици, понеже ти си прекалено млада. И за това го нарекох модерен фолк от днешно време. Благодаря. За млада, аз съм някъде по средата, но да кажем, че така с по-млад дух не показвам възрастта си. Доста по-млади има вече и от мен, което изобщо не е проблем. По-важното е какво остава след нас. Точно заради това си дуаен, въпреки че си млада, защото има на какво да се учат от тебе младите надежди на фолклора. Добре, разкажи ни как се зароди твоята любов към музиката, защо точно фолклор, как започна всичко в твоя път? Аз много пъти съм разказвала, то е толкова наистина отдавна, че аз някои от нещата наистина не си ги спомням, но като цяло в семейството ми и двамата ми родители, някога, когато аз съм била на 4 годинки, 5, нещо такова, са били знаеш, преди в читалищата по селата, самодейността е била изключително, почти не е имало населено място, в което да няма самодейни състави, и майка ми и баща ми са били част от такива в родното ми село. Те не са музиканти, те са просто хора, които обичат музиката, обичат фолклора. Майка ми тогава пееше, аз това си спомням, нали, в самодейния хор. Те не са, нали, професионалисти хора, те са любители. И всъщност започна в читалище. Сега към момента, дори на тия години, на които е, даже да е жива и здрава, хори и танцува пък в такъв клуб за удоволствие. Нали, това сега пък е много, много нашумяло. Въобще всичко свързано с фолклора е много нашумяло. Аз виждам и в модата, така, понеже знаеш, имам поглед за мода, много се търсят шевици, идеи, свързани с фолклора. Според теб, какво е това връщане пак към началото? Имаше един период, в който не беше модерно, бягаха някакси младите. Тази тема не ми е от най-любимите, но като цяло, набързо да ни кажеш. Това, че, нали, в годините много стилове, много се преобърнаха нещата от към, нали, без никакви лоши чувства към нито един жанр като цяло. Аз съм музикант човек и не мога да говоря за лоши неща, за музиката, от който и да било стил. Но като цяло, нали, поколенията много се повлияха от поп-фолк, нали, знаеш, това е, музиката е средство, което възпитава, и винаги, аз дори не знайно как, супер неосъзнато в първия ми самостоятелен албум съм писала някаква такава рецензия, че музиката е средство за възпитание, и аз много бих искала моята музика да възпитава поколения да обичат фолклора, нали. И вярвам, че съм постигнала дори мъничко в този аспект. Към момента това, че хората се връщат към фолклора, за мен е едно пробуждане, което много ме окуражава, че българин в крайна сметка осъзнава, че не може да избяга от своята идентичност, от красотата, която има нашия фолклор. Прави ми впечатление, много млади хора се обръщат към фолклора дори само за удоволствие, да изучават, да знаят. Скоро бях за поредна година ментор на
хора от чужбина също, които знаят толкова много за българския фолклор, че аз самата хем се радва, хем ми беше мъчно. Как така българите не са толкова чужбина, чужденци? Да, от Франция идват обучават в България за 5 дни да се обучават на сватбарска музика. Даже, нали, подчертавам. А те са студенти или просто... Те са хора на всякаква възраст. Не, те не са музиканти. В смисъл, тези, които се учиха на пеене, не бяха грамотни, нали, като музиканти. Много те са интересно. просто хора, които носят някакъв талант, нали, да пеят, но не са ограмотени като музиканти. Те не знаят ноти, начина по който аз трябва да им предам тази песен, да им я, така че те да я научат, не питай с какви техники, да не говорим езика, нали, каква бариера е между нас като цяло, но пък се получи нещо много хубаво за поредна година. А относно да се върна моята история много набързо, аз не си спомням този момент, но съм била в детската градина, когато една жена, Леля Пенка, Бог да я прости, тя пееше в този хор с майка ми, работила като готвач в детската градина и се е впечатлила, че аз по цял ден си съчинявам някакви песни, пея си. Казала на майка ми, вземи я доведи там при нас на една репетиция, пак може да стане певица, знаеш ли. И то от едно такова водене, нали, се е започнало. И аз от съвсем много малка. А образованието ти е музикално? Образованието ми вече, нали, аз започнах да уча, всъщност да пея съм се учила допреди да отида в музикалното училище, сама от касети. Даже слушах само странджанско, защото баща ми обича странджанска музика, пък съм доброджанка, нали, това е обърканото положение. Добре, искам да те попитам, вече знаем, че ти започваш от ранна детска възраст, предполагам си ходила и по конкурси, такива ученически мероприятия. Да. След това образованието ти е в тази насока. Какви бяха най-големите трудности, за да бъдеш Ваня Вълкова днес? Конкурсите по никакъв начин не съм ги виждала като трудности. Те са били стимул, те са били онова надграждане, което един изпълнител... Всъщност, подготовката за всеки такъв конкурс е всъщност стъпалото, нали, изкачването. Иначе това да си Ваня Вълкова е всъщност да изминеш път, който да бъде с следа, с диря, с, нали, твоя почерк. Кое беше най-трудното по този най-трудното е да устоя на критиките или такива, как да го кажа, на хора, музиканти, които всъщност би трябвало това, че аз винаги съм се стремяла и не само аз, хората, с които работя. Пейо Пеев, Петър Ралчев, Стоян Янкулов, Недялко, Димитър Льолев. Това са големи имена. Благодарение на тези хора се е получавала тази музика, която аз съм мечтала да бъде. Сам човек не може да постига никъде в нищо. Аз никога не съм предполагала, че има хейт в фолклора. Хейт, мога да кажа. Да, критика, която критика обаче... Но градивна или с отрицателен? С отрицателен. Градивната критика се усеща, когато е градивна. Тя е от хора, които също градят и правят, творят. Да. Но хора, които не творят и нали, те са колеги, музиканти, признавам си го, просто може някой да не му е приятно от това, което ще чуе. Съм го преживявала много дълбоко, но незнайно как, може би силната любов и това силно желание да не излизам от мечтата си, да не излизам от желанието си да бъда просто да създам тази диря, ме е задържало и ме е изградило. Рано или късно човек, когато постоянства, то наистина това е формулата, постоянства и не се поддава на влияния, които да угоди на всички. Това е голяма грешка. Най-важното е да угодиш на сърцето си, на собственото си усещане. Знаеш ли какво мога да ти кажа аз от пък гледната точка на моделството? Когато започнат всички да те харесват, тогава бъди най-притеснена. Аз лично така си мера успеха и напредъка по това да не ме харесват всички. Винаги ме е мотивирало мъничко някой да ми каже браво. Определени хора, например Петър Ралчев да ми каже браво. Нали, това е достатъчна мотивация да продължа в тази посока и да бъда уверена, че правя нещата с очакването, че някой ден като се обърна,
наистина ще остана удовлетворена. А това е истинското нещо, което не искам да изпускам. Това е удовлетворение. Аз да се чувствам полезна с това, което съм направила, да се чувствам удовлетворена от мъничкото си публика, ако ще да е, нали, това е моето... Знам, че имаш много албуми, пееш активно, по участие си постоянно. Сега искам във връзка с това да те питам два много разнородни въпроса. Казваш, искам да оставя следа, искам да оставя след себе си. Хайде да кажем на хората как всъщност ти оставяш това, което можеш, чрез прекрасната ти школа. И също така искам да ми кажеш, коя е най-поръчваната народна песен на твое участие? От моите песни ли? Цвете за обич е една от песните, които много са ми поръчвали, и е песен, която всъщност е на някаква фолклорна основа, по-скоро не е типичната фолклорна песен, но пък остана много интересно. Понякога човек очаква от други неща да се получи точно този резултат. Другата е Черкези Стоян хванаха Ивано Мари. Нали. Това са песните, които каква си сватба задава. Много, да кажем, когато пея по сватби на хора, които... основно пея на хора, които са любители на народната музика. Твоите ученици от школата, за която ще разкажем сега, учат ли ги тези песни? Учат ги. Специално учениците, на които аз лично преподавам, нали, те са и малко по-големи, те направо си идват и си казват кои песни искат да учат. Да не аз на тях. Те идват и казват, искам да науча това и това и това. Аз не казвам научи това. Да. По-скоро е обратното, което ме радва. Много. Скъпи приятели, има още нещо много интересно, за което вече загатвам в нашия разговор. Може би мнозина от вас знаят, че коя година беше, Ваня? 2024 ли откри? 2023 на 1 октомври. 23-та година, точно така. Ваня Вълкова откри школа за деца, в която те изучават фолклор, както пеене, така и инструменталисти. И това е една нейна сбъдната мечта и нещо, което прави съвсем сама, без помощ от държава, от министерства, с лични средства и с една група други възрожденци, ще ги наречем. Самишленици. А сега, разкажи ни как въобще се появи тази идея. За една година успяхте ли вече да съберете така деца около тази кауза? Как протичат нещата около школата? Смело мога да кажа, че над очакванията ми дори. Може би времето на това нещо като идея и като проект, мога смело да кажа така, беше сега. След моя път, нали, като Ваня Вълкова, в един момент го усетих. Никак не е спрял този път. Той не е спрял. Ти започна паралелно. Но той си изискваше моето постоянство, моя фокус, моето време, средства, както ти казваш, това всичко наистина е важно. Казвам го, защото е важно за всички, защото е много лесно да го правиш с чужда помощ. Определено. Но ние живеем в капитализъм и това е малко трудно. Като човек постига и инвестира собствените си средства в нещо, което обича и което му е призвание от Господ, то аз го усещам като инвестиция в самия себе си. В смисъл, в емоция, която тя не се купува никъде. По никакъв начин човек не може да изпита тази емоция, ако не се потруди, ако не се лиши, ако не плати цената. Като цена не говоря само финансова, като време, като труд, като лишаване, ако ще е човек. Аз нямам време за децата си, например, покрай това да имам време за да реализирам, нали, неща около школата. Та идеята се случи, значи аз съм имала такава идея, но никога много... И това съм го казала вече няколко пъти, не съм се виждала като преподавател. Просто аз мога да предам много неща в движение. Така на участие. Даже сега в момента тук, където се намираме, много пъти съм пяла, има деца от музикалното училище Любен Каравелов и те идват и аз на 2, на 3 мога да им кажа 5 приказки, пей, прави това, така го прави. Това също е предаване на опит, предаване на, ако ще и на енергия, на нещо, което да вдъхнови другия да прави това, което прави аз. Но като цяло не съм се представила да седна, започваме да се разпяваме. Нали? Кой ги учи тогава децата? Така.
има екип от преподаватели. Аз също преподавам, но нали, идеята ми да създам такова нещо никога не е била аз да бъда учителя и само аз, и единствено аз да правя, и аз да съм школата, и аз да съм... Не. Винаги съм си представила, че ако нещо такова направя, аз ще бъда другото нещо, което ще се движи, защото на мене не ми е идея просто една школа. Ти всъщност си мотора на тази школа, той няма как... Школата не е само да учим да пеем и да свирим. Школата е да реализираме музика. Школата е да реализираме събития. Да възпитавате родолюбие. Да държим запалени децата. Те не са само деца в школата, ти знаеш. Всякакви възрасти има вече. И аз пак казвам, не е казано, че като посещаваш музикална школа, означава, че трябва да станеш най-добре, нали смисъл, най-известният музикант, най-богатия, Не, ти можеш да правиш това нещо за удоволствие. Ако ще и родителите да водят децата си на такава школа, само за да бъдат да се дисциплинират, да посещават нещо, да се подготвят за някъде за нещо, защото това нещо учи децата наред, нали? А не да бездействат, да стоят вкъщи пред компютъра или по цял ден по улицата. Така че идеята е от доста време, просто аз нямах готовността, може би нямах и тези хора, с които да я реализирам. Всичко стана много бързо. А твоите деца? Моите деца са от школата? Някой ден ще ме нажират, сигурно. Не са музиканти, и двамата имат музикалността я носят, но и двамата нямат, не се виждат по този път. Макар че Таню беше 6 години, посещаваше уроци по барабани, докато обаче беше футболист. Нали? Винаги е надделявало другото, не музиката. Сега завършва тази година в съвсем друга сфера, финансова сфера. Стефания е 7-ми клас, тя ще кандидатства също по стъпките на батко си като цяло. В друга сфера. Но много си говорим. Те не са безучастни или не са деца, които не се вълнуват, нали, от мен като творец, като музикант. И вярвам, че някой ден най-малкото те ще бъдат след мене да бъдат организатори на нещо, защото тези умения също човек трябва да ги има, не само да пее. Те са много важни, а освен това ти имаш към 30 деца, които съм виждала с очите си, че гледаш като твои, които са музиканти в школата, фолклорно бъдеще. Школата за този период от време съвсем пак казвам неочаквано за мен, така бързо се завъртяха, че вече имаме във Варна филиал. Там имаме вече над 10-15 деца някъде. Скоро имахме събитие, ти беше водеща във Варна. Хората, които се събираме и се обединяваме в този вид, за мен е кауза, всички сме на едно и също мнение, че ако ние не се обединим и не предаваме тази любов, която носим, то няма как да очакваме и да сме добре, нали, да сме добре заедно или по-отделно, че с музиката нещо хубаво се случва. Ако винаги съм търсила обединяване в нашия бранш, могат много хора да го потвърдят. Друг стил музика изпълнявала ли си? Началото си мислех, аз по участие пея много сръбски песни, нали, пея тези популярни поп-фолк песни, балади и така. Записала албум, били си развивала една песен имам друга? Записана, която е от моите ученически години, си я слушахме, дори съм написала историята, когато съм я публикувала, нали, песента. Но, честно казано, не е музиката, която бих искала аз да представям, защото аз мога да изпълнявам на участия, което правим всички, защото така стоят нещата. Но като трябва да оставям следата след себе си, не искам да излизам от своето нещо. Нещо, което е вътре в мен като темперамент, като емоция, като даденост, която имам отгоре. Нали. Аз не мога да стана друга, аз не мога да бъда друго поведение да имам на сцената. Аз нямам друг имидж. Не бих по-скоро. По-скоро би си останала много по-фолк изпълнители искат нали, да правим нещо заедно и единственият вариант, ама те знаят, нали, че аз няма да изпея другия стил, затова са съгласни с мен само фолклор. Нали? И до тук се е случвало, нали, това. Знаеш, имам с Галин, с Роксана, даже сега с Десислава така. Подготвяте нещо?
Тя подготвя фолклорен албум. Имаме новина. Дано да не ми се разсърди, че съм го споменала преди нея, вероятно. Но ще се радвам да направим нещо съвсем много авторско. Даже аз самата поемам, нали, тази, как се казва, този ангажимент да намисля нещо, което да запишем заедно. Така... Добре, Ваня, ти какво мислиш? Каза ми сега едни имена, които всички познаваме много добре от музикалните сцени. Това са хора, музиканти. Ти какво мислиш за тази пък нова мода всеки да записва песен? Няма да се лъжим, знаем всички, технологиите са много напреднали, знаем как се случва това. Сега прави ми впечатление, че всеки е вече звезда, всеки има песен, видеоклип. Как се чувстват истинските певци, истинските изпълнители при тази инвазия от псевдоталанти, ще ги нарека аз, понеже тук нямаме цензура и аз като цяло си говоря каквото си искам в живота. Аз не се чувствам зле, но като цяло бранша ни, или може би цялостната музиката като цяло не е добре от това нещо. Защото, пак ще кажа, това е средство да възпитаваме. Човек, когато твори нещо или когато иска да се покаже в една светлина, да кажем, като певец, като творец, не знам, може някой да е много добър, нали, това е супер, но за да го направи само, защото смята, че това е... Не, тук не говорим за тези, които са самородни таланти и примерно в един момент решават да покажат нещо, което не са развили. Говорим за тази масова мода. За мен това нещо е минало и заминало. То няма да остане. Не виждам. То няма стойност. Не виждам. Да, така го проверява времето. Прави впечатление, че всъщност дори при по-изявените имена, старите песни се търсят. Ти, например, прави ли ти впечатление това? Аз самата, ти ме попита преди малко дали пея на участие друга музика. Аз пея точно тези, които са останали. Тези песни, които остават и ги има от 90-те години сега. В съвременния свят? Такава носталгия по 90-те. По-скоро по според музиката мен точно защото всичко живо започна да се изявява и да се изсипват много звезди. Много звезди. Не искам да го казвам. Аз го казах. Да се залива музикалния пазар с много продукция, ама нали, то не е в това всъщност истината. Истината е в това да го правят хора, които са вещи в това, професионално да се прави нещо. А не, защото наистина сега всеки, особено с тия социални мрежи, всеки може да запее. Ние знаем Джорджано, например, колко е популярен, с какво е популярен, нали? С някакви неща, които дори са фалшиво изпълнени. Нали? Това е за мен това е болезнено. Да си вайрал в 21 век. Но тук вече, аз наистина малко е омагьосан кръга. Не искам много да изпадаме в тази тема, защото нищо няма... Нали, ние ще го изговорим и много съм си го говорила в разговори с познати приятели, колеги и така нататък, но това няма да спре по никакъв начин и да промени нещата. За мен нещата биха се променили само ако всички ние, които имаме този капацитет да правим музика, да се грижим за това да има хубава музика на хоризонта, само тогава ще наделее... И може би да има приемствено с истинските млади таланти. Само тогава ще наделее това хубавото. Иначе ако стоиме само го коментираме, ама нищо не правим, такива, за които нали, ти говориш, че всеки иска да пее и да записва, те ще си пеят, че се записват и ще ги има и хората ще ги слушат, защото знаеш, че каквото има в магазина, това си купуваме, нали? Каквото има на пазара, това Добре, искаш ли да слезем малко от музикалната сцена и да ми разкажеш как протича деня на жената Ваня Вълкова? Как си грижиш за себе си? Как си почиваш? Не си почивам. Да си представим, че имаш един ден, в който можеш да си позволиш този лукс. Имам от време на време. Разведи ни малко в твоето ежедневие, ако щеше по магазините ни разведи. Разкажи ни нещо пикантно от живота ти. Живота ми е толкова динамичен, че
хората, които не са близко до мен, изобщо не предполагат за какво става въпрос. Аз ставам, понякога не мога да стана от леглото, всеки ден рано. Знаеш, че стопанисваме един фитнес. Отделно музикалната школа е нещо, което страшно много време изисква. Не само като преподавател, аз одеве не довърших всички останали неща, които трябва да реализираме и са ми в главата и тепърва предстоят наистина много интересни събития. BG Style като бранд, който направо съм го пуснала така с бър надолу, докъдето стигне, каквото стане, но то също е нещо, което нали, дрехите, което аз активно съм въвлечена. Трябва да помогна да скроя роклите, да напиша поръчките, да мина оттам, да купя материалите и така. После през търговиите да взема нещо за фитнеса оттам, да мина до фитнеса Ама ти изобщо не ни разказа за глезене. Явно при теб го няма този момент с глезене. Между капките някъде. Ако нещо имам време да отида... Вчера ли бях на някаква такава семпла процедурка, защото лицето ми е вече от недоспиване и нямане на режим на хранене. Ако ще е прекалено сухо и чак започвам да усещам кофти чувство. Може би се преуморяваш. Да, защото той организъм, той иска сън, иска храна, иска вода, иска... Аз наистина много работя. Участия, нали, сега пък се задава вече, започва пак този сезон на многото... Лятото ли е по-активния сезон? Да, до Великден е, нали, тук-там и след Великден се започва. После, нали, балове, събори, сватби, лятно време. А когато пееш народно и фолклор, участията случвало ли се да стане нещо нетипично? Някакво интересно събитие на твое участие да ни разкажеш? Говорила съм си с певци от 90-те, които, например, пеят поп-фолк. При тях винаги има екшън, едни големи бакшиши, летат пари. Когато пееш фолклор, има ли такива интересни неща или нещата са по-спокойни при вас? Имало е. При нас може би са по-спокойни, защото ние на местата, където пеем, основно са, нали, сватбите и сборовите на Мегдана, нали, разните там празника на града, на селото. Да. Общо взето не сме, по-малко сме така в ресторанта в вечерта като участие или по клубове. Въпреки, че ти много често участваш тук при нас в Лайв Клуб Пловдив. В такива фолклорни вечери, да. Нали, но основното пак, ние пеем фолклор, може би самия стил, самия жанр не е, нали, хората, които го слушат, те са по-друг тип хора. Но не, че не е имало нали, такива ситуации, в които да дойдат едни много пари. Аз, между другото, в такива ситуации съм изключително притеснена, защото страхуваш се да не се наложи да пеете цяла нощ. Не за това. Аз не се страхувам да пея цяла нощ, по-скоро се страхувам от развитие на някакви недобри, нали, човек като почне да дава пари, да си пине повече, нали, да стане, защото на такива места никога не е изключено да се случи, но мога смело да кажа, че нямам чак такива случаи. По-скоро аз го давам на това, че наистина жанр, който изпълняваме, просто хората са по-народни, нали? Да. Добре, вървим към финала на нашия разговор. Искам да те попитам какво ще посъветваш и какво съветваш младите изпълнители, децата, които учат при теб и въобще, нали, аз знам, че в България има страшно много таланти, много школи. Какво ще посъветваш бъдещите изпълнители на музика? Няма да се ограничаваме в фолклора, защото музиката е... аз за това и го казах. Музиката е... нещо обединяващо и огромно. Да, което храни човешката душа. Моите съвети винаги спрямо това, което аз към момента вече мога да кажа съвсем осъзнато, защото съм имала моменти, в които в началото, дори самата аз сега се чудя и съм благодарна на Господ, че нищо не ме е отказало. Моите съвети са да правят нещата не както другите хора им казват и както смятат, че както правят всички, а да правят нещата както те ще се чувстват най-удовлетворени. Много важен момент. И на децата съм го казвала. Най-важното нещо от това, което правим е да се забавляваме. Да излезем на сцената, да ни е хубаво, а не да сме
нали, в страх, в несигурност, в това какво ще каже някой. Оле, на мен също са ми се подигравали като дете, че пея, че съм гадоларка. Само, че към днешна дата тези хора, които са ми се подигравали, като мои връстници, сега, като ме видят, нали, много нескромно ще прозвучи, ма идват да се снимаме. Нали, това е нещото, което мен ме прави такава осъзната и уверена и смело мога да кажа, че това е най-правилното нещо. Значи да се забавляваме, да правим нещата. И да бъдем себе си. Да бъдем себе си и никога да не сме с огромните очаквания, да не сме с настройката трябва да съм богат и трябва да съм известен. Това е нещото, което пречи на останалото. Човек, стремеше се да бъде богат и известен, не се чувства, не изпитва удовлетворение, не разбира, че музиката всъщност наистина е нещото, което трябва да им запълва, да ги, нали, да кара човек да се чувства в кожата си и да е щастлив и удовлетворен. А музиката не парите и известността. Парите и известността са следствието. Ако човек не се отказва, ако човек следва пътя, който е избрал, рано или късно и парите, и известността, особено към днешна дата, с тези социални мрежи е много по-лесно да бъдеш популярен, отколкото времето, когато аз започнах самостоятелно да градя кариера. Да. Това беше 2004 година, преди 21 години. Нямаше такива социални мрежи. Всичко беше със средства. Трябваше да платим на телевизията, да ни пусна днеска 2 пъти. Вестници, телевизии, всичко струваше пари. Доста. Добре, Ваня, аз мога да си говоря с тебе с дни, но искам да финализирам нашия разговор. По традиция винаги питам изпълнителите, които идват при нас тук в Лайв Клуб Пловдив, в подкаста Гласове, какво пее сърцето ти? Какво пее сърцето на Ваня Вълкова? Ако искаш, може да ни го изпееш като строфа, като куплетче или нещо. Ако не, да ни го кажеш като... Какво пее твоето сърце като име? Моето сърце пее, честно, интересен въпрос. Конкретна песен, сега в момента не мога да се сетя, но може би моето сърце пее с много любов. Това определено. Честно, за песен не мога в момента такова заглавие на песен, което, защото това, което е вътре в човека, то трудно се обръща в думи, като цяло. Така е. А иначе, за мен е песента и като цяло музиката е всъщност огледалото на човека, който я изпълнява. Аз лично съм много весел човек, нали така, с чувство за хумор, да кажем, че така поне ме познават хората около мен. Нали, не пея, обаче, много интересно, че не пея весели песни, такива игриви песни. Пея ги, но не са нещото, което мен ме характеризира. Мен ме характеризира по-скоро лиричната песен. Добре, кажи ми едно заглавие, което те характеризира. За да сложа финал на разговора. Ивано Мари, може би. Ивано Мари, разбира се. Нали, напълно логично звучи. По-скоро исках да кажа, че като човек съм организиран, подреден, искам да подбера, искам да го направя красиво, да бъде отвътре, както го чувствам, и затова тази бавна песен, трапезната песен, тя там ти дава възможности да покажеш точно всички тези качества. А в другата песен, то, нали, данги-дунги, някак си няма оная душевност, която всъщност аз нося. А иначе, сърцето ми, каквото и да изпее, която и песен да изпее, винаги е със сърце и винаги е с любов. То си е нещо, което вярвам, че слушателите, любителите на нашата музика са го усетили, и това е нещото, което ме е направило това, което съм. Благодаря ти много за този прекрасен разговор. Скъпи приятели, това беше Ваня Вълкова, любима наша фолклорна изпълнителка и много чест гост на Лайв Клуб Пловдив. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващата седмица.